Гукай, шепни Катерина, като идиот. Сутринта едва стана. Хайде, казвай какво ме чака, моля. Леле, майко. Шестица. Казах ти, че тя голяма шестица. Това е сватба. Каква сватба? Голяма сватба. Как ти говориш? Това виждам. Жива ме закопа. Мила, майко. Какво? Вътре има плъх. Космат. От опашката му нещо излиза. Оле, какво?